Така, здравейте и нали, обясни ви, че нали, съм снимал клип, обаче с малко твърде дълъг и затова не беше качен. И през този клип намерих една пещера. Нали, тук. Тук копах и намерих тази пещера. Огледах и не е много голяма. Тъй, че ще копаем този кол. Тук ще видим нещо, си правим глупости. В момента съм се пуснал на Peaceful, докато нали, оцареме някак си смисъл. Тук се направим къщи такива глупости, защото си играх в един друг world на Easy и така. И просто бех в една пещера и твърде много мобове идваха. Аз знам защо така става. Заради това и за малко ме убият там. Това вече не искам да рискувам, така без това няма ми броя никаква. Така че ето Peaceful. Не помня дали съм гледал цялата. Да. Така. Събрах малко iron, с който iron ще направим някаква броня. Да се качвам нагоре. И мисля да направим една фермичка отвънка. По-натам ще развъдим мис. Така се надявам да развъдим някакви животни. Примерно кокошки като за начало. Не знам за кого съм, но си пастове. Така имам каустон в мен доста. Спече това е. Тук сме още стък. Така. Така. Имам 200 лен. Тук малко заформя тази по начин. Просто така интересно. Как се е залепило това? Направим крава. Трудно ще да са. Сега наприх бати глупостта, просто без думи става. Ще си играя. Стана по-късно. Как иде? Айде, ние ще живеем в някаква дупка тук. Кой ще да ни играе къщата? Тогава имаме лут, още малко кол. Не знам какво ми е толкова много кол, ама как иде. Да си имам запаси. Може и потреба по-натам. Ковци. Имам и семена, ми е интересно. И къде ще направя тази ферма? Просто може първо да си я направя. Тук. Тая го изкопая първо. А после ще вкарам овци и такива глупости, не знам. Още един блок на тази широка. Не. Фък. Добре, тук си видя, че служим точно ми започват тук зомбите по-натам. Ето тук вече дано да оцелим, с което съм сигурен, че няма да направим. Мака. Така. Пини се кирката. Сега ще направим найем. Който се опава малко е.
една лопата. Така. Обаче днеска страшно ме бъдат очите. Не съм ставал от този компютър от 11 часа сутринта. А вече години и половина. Така не ми стигнат. Но ще ми трябва, после ще го правим. Просто сега имам много фешен бутушки. Но съм готи с тия бутушки. Аз се събрам, ще е толкова камък. Че просто камък ще ни трябва, аз мисля да правя в Ендър, като кил на дракона, да си направя на Ендерман ферма. Си фарма там, лоу на XP, не знам за какво ми, като кил на дракона, знам какво друго ще правя, ама как иде. Може ще се бия с уитъра. Си пас няколко. Си ги спалвам така. Така нямаме кава, обаче нас пък дърт, по-точно. Ще да ходим да покупаем малко дърт. Просто ти 18 дърта са крема, това не. Мен не ми се върва. По-натам ще продължим да е скопането. Но това си имаше в други епизод. Мисъл, ще покупаем в други епизод, защото това няма смисъл. Да си направим. Гръбник. Така поне сме. И с другото 2 кофи. Добре. Правим тук. Трябва да има светлина. Защото няма как да стати иначе. До скалството на тази така. И ще има така дърта. И дам да разслагам врата. Може да сложиш така малка вратичка. Тук. Така скалачила. Добре. Даже после ще хора за лут. Ту и една вратичка е така. И много фешн. И отивам за дърт. Кой му ще копа дърт? Къснете. Там тук да не върна късията прибър. Копа се даже. О, яйце. Супер. Сега ако има пещера, yes. Път тук има пещера. Обаче сега не мога да копане. Тъй че обещавам, че в този епизод, че идеме в тази пещера. Да направим един такъв хуй. Тук да може да виждаме къде е. Така. Ебати стана. Направо. Сега е. Така. И така поста. И тук копам малко дърт. Не си така да направя. Сега ще стане всичко в камък. Така. Ще се обърнем. Сега ще направим точно така. Така. Той сме. Просто зарезно. Так му сега си правим глупостите там. Да, и както виждате там има летящи острови. Да, това е Майнкрафт, дами и господа. Така, то сега не ми стигне. Тъй, че ще го оставя там, после ще ходим да копаме. Не после в други епизод, но как иде. Ще наставих яйцето. Да ме пита човек. Тук колко е вода, ще ми трябва интересно.
М. Аз ще вия. Сега правим безкрайно източник пред хома. Силно как ми трябва. Тука. Тука може би. Тука. Да, толкова тя. Така. Ще ходим се път малко сама. Дай не ме спи. Айде. Айде. Аз ще съмнуваме. Още съмнуваме. Бати бързия съм назад. Доста отварите там. Просто къбравам също на деца. Пой тук някъде вода, там дали ще стигна. Много малко. Кой ще по-удари, ако е копна. Обаче мисля, че няма да има време да копаме семена. След това време как ме ограничава наука. Първ път сме се взели да копаме. След ми защо копам. Още овци, още кол. Там има доста вода. Дали ще ни стигне тази вода, там не знам. Нищо ме засича гърлото. Така. Леко фицитират. Тук още кол. И аз се насрах с това кол. Тази гора ще бъде изцепена. Зато където идех, къде изразнах, просто още кол. Чек, там. Добре, сега какво правя, бе? Много съм залухан нещо днес. Тогава ще правим. Така. То. Безкрайно случай. Просто имам си един в главата тук. То. Дай сложим долу водичката. Да семена. Така. Дай остана кофе, имаме семена. Нямам семена. Пахти. Да нямам семена. Това вече излагация. Добре. Това обравим. Ще се падне. Поне едно трябва да се падне. Да ще има те. Добре. Добре. Имам семена вече. Има един кокос, който ще ускорим малко. Ще оставим там колко ще стигнат. Не знам колко ще стигнат. Това е така. Айде. 6. Айде, стига. Така. И няма така. Така. Засаждаме. Мисля, че ще е това от този клип. Ви харесвам, да се съмнявам. Харесайте, абонирайте, не ви карам на сила, никога няма ви карам на сила. Освен понякога. Харесвайте, абонирайте се и така, ако искате да коментирайте без лоши коментари. Това от мен е. Чао!